Welcome to Basic Bulgarian. Dining in Bulgarian. Мога ли да направя резервация? Мога ли да направя резервация? Имате ли? Имате ли? Имате ли маса отвън? Имате ли маса отвън? Имате ли меню на английски? Имате ли меню на английски? Има ли? Има ли? Има ли зона за пушачи? Има ли зона за пушачи? Има ли паркинг? Има ли паркинг? Колко време ще трябва да чакаме? Колко време ще трябва да чакаме? Кое е най-популярното виестие? Кое е най-популярното виестие? Кое е най-засищащото виестие? Кое е най-засищащото виестие? Кое е най-нискокалоричното виестие? Кое е най-нискокалоричното виестие? Алергичен наклонена черта на съмкъм. Може ли да получа? Алергичен наклонена черта на съмкъм. Може ли да получа? Може ли още? Може ли още? Ще започнем с. Ще започнем с. Е малко. Е малко. Аз съм вегетарианец наклонена чертака. Аз съм вегетарианец наклонена чертака. Аз съм веган. Аз съм веган. Не ям месо. Не ям месо. Имате ли ястия без глутен? Имате ли ястия без глутен? Може ли кутия за вкъщи? Може ли кутия за вкъщи? Сметката, моля. Сметката, моля. Приемате ли кредитни карти? Приемате ли кредитни карти? Може ли да платим отделно? Може ли да платим отделно? Храната беше вкусна. Храната беше вкусна. See you soon.